Здравейте, аз съм Ади и днес аз ще се лакирам с затворени очи. Не знам какъв е този лак, просто някакъв обикновен. И взимам един лист хартия и лакочистител. Ето. Сега ще продължа с клипчето. Ще си завържа очите и да видим как ще се лакирам. Знам, че съм смешна, но точно ето така ще си закрия очите. Аз не виждам нищо. И не знам как да наглася пък точно камерата. Изчакайте. Добре, да взех друг лак, защото този не може да го отворя. Взех пак някакъв обикновен. Тъмно син цвят, не знам дали се вижда. Свалям маската и започвам. Не виждам нищо. Добре. Така. Не знам дали изобщо го вкарвам вътре. Добре. Сега как ли се получава? Отворила съм си маската. Махнала съм я по-скоро. Пак я свалям и продължавам без да поглеждам. Добре, да не усещам нищо и къде лакирам изобщо. Не знам с лявата ръка как ще се справим, но както и да е. Добре, мисля, че съм готова с едната ръка. С затворени очи съм все пак и не виждам нищо. Ако не виждате, не мога да оцеля дупчицата, както и да е. Оле, усещам студено навсякъде. Добре, готова съм. Я да си отворя. Оле, ръцете са ми здравата от запотени. С затворени очи човек никога не се лакира. Чао!